Szépen. A következő felszólaló Parvanova asszony, 2 percben. Благодаря ви, господин председател, госпожо министър, господин комисар. Бих искала да ви обърна внимание в днешния дебат и на една по-специфична форма на корупция. До тук всички изказали се говориха за злоупотребите, предимно с отклоняване или открадване на евросредства, но има и друга форма на злоупотреба, която е чрез много по-хитро манипулиране на използването на евросредства, която е много и във връзка с темата на сегашния дебат, а именно влиянието върху политическия процес на вземане на решенията и специално искам да обърна внимание и на връзката с медиите. Нееднократно в Европейския парламент беше разглеждана темата за корупция в медиите, влияние върху медиите, свобода на медиите и специално за България и Румъния. Но аз искам да ви предложа на вниманието 2 примера. И, господин Бърние, ще ви помоля да ме слушате. Предполагам, че трябва да си сложите слушалките. Първият пример е от вестник "Сега" с автор Светослав Терзиев, където казва: България извращава законодателството на Европейския съюз и финансира угодничество към управляващите. Министри наливат европейски пари в избрани електронни медии под предлог да популяризират европрограми. 14 милиона лева, или това са 7 милиона приблизително евро, ще бъдат раздадени без обществени поръчки, за да изпаднат най-влиятелните телевизии и радиостанции в доволно храносмилане точно по изборите. В България има избори след 4 месеца. И в този много чувствителен период на свобода на медиите, което е засечено вече от Freedom House и от Репортери без граници, че България е изпаднала до 80-то място по този показател, има инициатива на вашата колега Нели Круз по този въпрос, но въпреки всичките тези проблеми, обърнати към българското правителство и специално забележки, направени от Еврокомисията, се постига един такъв момент на непрозрачно финансиране. Вторият случай е също от днешния ден, от информационна агенция БГНЕС, където се казва: Европейската комисия поискала от българските власти да направят свое разследване дали парите от еврофондове са отпуснати на музикална компания Pioneer в съответствие с правилата. И това съобщи говорителят Ширин Уилърс по повод днешните публикации в българската преса. Тази компания, между другото, е известна с това, че финансира изключително пошли и вулгарни клипове и съмнителна музикална култура, която ме кара да ви задам въпроса: ще дойде ли момента, когато да финансираме и порноиндустрията в Европа, защото е част от европейската култура, с европари? Благодаря. Köszönöm szépen. A következő felszólaló Lunacek asszony, 1 percben. Sehr geehrte Damen und Herren, der vergangene Montag, der 14. Jänner, war ein bedeutender Tag in dieser Europäischen Union im Kampf gegen Korruption. Der Ex-Kollege